Здравейте, мили потребители на YouTube, аз съм Майнкрафтърчето и всеки епизод ще ми бъде по 5 минути, защото иначе много време ще го конвертвам. И сега започвам. Както сега играем Deathmatch. Това е първи епизод на CS 1.6. Да. И сега тук това играем. Сега какво да правим друго. В нещо съм хремав. Не знам. Майка ти видях. Да те, чакава да те. Много лаги. Така. Майка ти, как не го убих, бе? Майка ти! Ох, майко. Има един лак. Да, бе. То ми лаги на поразила, той иска да ме убие. И аз kada го пръсна, kada го убия. Ох, майко. Кой ще стреляш ти? Баба ти ли ще стреляш? Ще стреля той. Стреля, на майка си гази ще стреля. Но тук няма година, бе, майка му. Бати. Нещо има в гърлото. Някакво... Така, някой звъни на домофона, няма да отворя. Не мисля, ще да ми идват хора. Ох, майко! Да, бе! Те ме стрелят 30 човека. Бати тапаците! Малко ще чекалим, ама няма нищо. Малко ще чекалим, викам. Ама няма нищо. Това не пречи. Опса. О, 10 на 10. Айде, мърдай, бе. Бот. Така супер лак. Ох, майко. Правилно осъзнах как го направих. Какво правиш тук? Аз въобще се не видях. Аз мисля, че то са от моите и въобще не го стрелям. Абе, бат. Майко! Откъде ме степи?
Къде ме цепи този, бе? Я пак горе. Какво ще кажеш? Как ме уби, бе? Уби ме някакво такова едно гадно, зловещо. Ами, да, това беше първи епизод. Искам само да кажа, че ако клипа ми има 20 гледания, правя нов клип. 20 гледания, нов клип правя. Ами, да, чао, това беше първи епизод. Нали, повтарям, 20 гледания, правя нов клип. Нали, нов епизод. Чао.